Ерата на динозаврите била в своя апогей и никое създание не се осмелявало да нападне най-великите хищници. Динозаври с размера на тиранозавър Рекс бродели необезпокоявани. Или поне така мислехме. Днес науката е по следите на странни древни крокодили, живели заедно с динозаврите. А някои дори ги нападали. Но как са изглеждали, как са се движили и ловували тези странни, ужасяващи създания? Придружете учените и реставраторите, докато пресъздават един забравен свят, в който крокодилите се хранили с динозаври. Когато крокодилите ядяха динозаври. Преди 65 милиона години по Земята още бродели гиганти като тиранозавър Рекс. Летящите им братовчеди, птерозаврите, още се носели с ветровете. А чудовищните им морски роднини тероризирали океаните. Но ерата на едрите влечуги наближавала своя край. Броят им вече намалявал, когато смъртта ги връхлетяла от небето. Но с гибелта на иконите на тази ера, някои подмолни влечуги се притаили в реки и блата. По някакъв начин те оцелели в притъмнялата отровена земя. Може би са умели да задържат дъха си в отровната атмосфера и да оцеляват с месеци и години без храна. В края на този кошмар само едно страховито влечуго надигнало глава. Крокодилът. Днес 23 вида крокодили дебнат из водите. Някои имат най-мощните челюсти сред съвременните хищници. Те изобщо не са живи фосили, а едни от най-приспособимите животни обитавали някога планетата. Как са успели? Какво им е помогнало да се превърнат в царе на оцеляването?